Ама дай, Кой любе? Шимо, какво съм му казала там да бе всеки път? Там некъде. Иван спи пак ти брича. Отвори шкафа. Къде? Слизай навътре. И така прекъсваме песента, да може Да дойде Цецо. на нещо по-важно, което трябва да се... Нека, стой там ти нещо. Навътре. Къде? Вътре в стаята нещо там. Сега ще поддуха. Отръжат ли ги смещите торта? Я точка се бег на твои шейка да каза. Да, вика салон, да те чуем. Марио, какво е? Колко бред, какво ще това? Иване, бе. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Некой не пут. Сашко! Сашко, дай палка! Сашко! Дай ти палка! Ай, че не мога да палим. И да ме слушате всичките. Само този да ме слушате. И да ни ядосаш по-малко. Трябва ми да слушате. Ти няма да ги ядосаш, че нещо. Това не угасне, дай там. Да имаш шеф да. 25 години, а? 25 да се върнат на сега да пойда. Радвай се на 5 да се върнат. Браво! Честит юбилей 50 години. Сега, фанака точно там Мишко, къде да се вика другата кака?